Добре, какво да гледаш? Гледай, само да видиш. Дай снимай. Ела да видиш. Нека да види той шефа да види. Да се види мазелите, върти. Те течат. Той го е свалил сега още. То сега тече, да. С студена вода. Не, на толкова. На колко? Дай студена, махни. Виж ли това изпарението? Кое? Виж ли това изпарението, което стига? Това му е баба майката на алуминиевите части, ако е от химията, но това нищо не му прави. Аз нямам окисител на алуминий, гаранционен, франционен ти дам. Само цинк. Да, пази се. Ще го казвам. Да. Хората искат цялото да го измият. Задръж! Няма сила ли? Няма вода. Няма вода. Дай! Спри. Пуши да излезе въздух. Шела се ме на швабите и влаковете. Има много важно, че е било разградено. Абсолютно. Друго. Бил разградим, брат, че и то, той ме препара сега 77 и 78% на биоразградимост. Мите, готов си. Да, 78%. Пазим се!